Мога да кажа, че абсолютно всеки родител, който активно се грижи за дете с увреждания в България, има един и същи сън. Теб те няма и то рови по кофите. Най-големият страх на всички нас като родители е какво се случва с нашите деца, когато нас вече ни няма. Ето това е моята цел, да може той да живее, когато мен ме няма един ден, да може самостоятелно да се оправи. Значи наша задача като родители е максимално да подготвим децата си и своите близки, които имат увреждане, за това те да бъдат самостоятелни след нас, да не зависят по възможност от никого и да могат да бъдат уважавани все пак членове на обществото. Толкова много всички искат да работят. Просто това са млади хора, които просто да ги затвориш и да няма какво да правят е много жалка картинка. Когато сме имали срещи с тях, общо взето всичките това са казвали. Ние искаме да работим и да помагаме на нашите родители. Намираме се в дневен център Светове на Фондация Светът на Мария, където хора с интелектуални затруднения се обучават на трудови умения, с които после да се реализират на пазара на труда. Всеки човек с интелектуално затруднение би могъл да се обучава в дневен център за трудови умения. Това става възможно с новия закон и неговия правилник. Ние сме, може би, първата организация в България, която си поставя за цел дневния център да работи по посока на натрупване на трудови умения. Всеки ден клиентите идват тук, подписват се на списъците и след това денят започва с един започващ кръг, в който те се събират, споделят как се чувстват и си разпределяме задачите за това кой какво има да върши днес. Този кръг е много важен за тях, защото подрежда и структурира деня им. И като цяло структурата и подредбата е една много важна част и основна част в това да се развиват трудови умения. Имаме 4 ателиета, 2 от тях са свързани с изработка на сувенири, различни предмети с ръце, изработка на свещи, сапуни, а другите ателиета са кухня и битови дейности, където се обучават на различни умения за почистване, гладене и други такива, които могат да им помогнат в реализацията в, например, хотели или други места, свързани с услугите. За нас е важно тези хора да стават все по-самостоятелни, като за различните хора това има различно измерение. Някои хора самостоятелността стига до там те да стартират работа, за други хора все още са на ниво, в което самостоятелността е свързана с това да развие трудов образ и да започне да се справя по-самостоятелно в ежедневието. Има хора, за които много по-бързо можем да кажем, че развиват умения. Важно е да кажем, че тези умения са освен изработка и почистване и различни такива, да ги наречем, професионални умения, и общи умения, които са свързани с това да ходиш на работа, да идваш на време, да имаш колектив. Тези умения се развиват с различно темпо. На някой им отнема година, 2, на други им отнема повече. Това, което сме забелязали е, че е важно подкрепата към тези хора да е продължаваща. Тази подкрепа, обикновено продължаващата, се случва с много по-малък интензитет, с разговори, с консултиране, с контакт с работодателя, но така или иначе не ги оставяме без подкрепа. Още в първия ден ние гледахме на това място като на едно гнездо, в което отглеждаме хората, подпомагаме ги, подкрепяме ги, с идеята да излетят от него. И това се случва. Мисля, че имаме над 11 души, които работят в истински места, трудови или провеждат трудова практика. Така че това, за което сме мечтали, се сбъдва. Да, процесът е много бавен. Да, хората, които подкрепяме, имат нужда да бъдат придружавани от ментор, от трудов наставник за дълго време, понякога години, но резултатите са налице. Вижте, не е лесно за един работодател просто да вземе човек с увреждания и да може да му осигури устойчива работа.
Аз нищо, че дълги години съм работила в големи компании, в областта на човешки ресурси, аз също не знаех и продължавам да се уча как точно се работи с тези хора, как се въвеждат, как се обучават, как постоянно се подкрепят в трудовият процес. И ако не беше Фондация Светът на Мария, ние нямаше да можем да направим това. В това пространство е нашето производство на шоколадови изделия. Правим луксозни шоколади, бомбони. Когато Цвети дойде, аз не намирах тя да проявява особен интерес към спецификата на бизнеса. Тя си има някаква задача, нали, трябва да почисти, да подреди, до толкова. Мога да ви кажа, че нейният интерес нарасна експоненциално. Не само не е загубила интерес, тя проявява любопитство. Това, което смятам, че всеки работодател иска. Да направи и още нещо по-добре. Тя е изключително отговорна, дисциплинирана, с много силна мотивация, което не е лесно. Нали? Всеки ден не можем да сме мотивирани и самомотивирани, но при нея има невероятна дисциплина. Каквото и да става, каквото и да е настроението, тя идва на работа и изпълнява изключително стриктно своите задължения. Много е честна, аз имам пълно доверие. Толкова е прецизна във всичко, което прави. Аз ще ви покажа и в работния процес, но всичко, което виждате в готовата ни продукция, го е направила Цвети. Неща, които първоначално нейните ментори са казвали, тя не знае, тя не може. И аз не съм знаела, и аз не съм можел. Но тя се научи и прави невероятна подредба. Често идват хора и казват, нали, тук е като в аптека. Да, като в аптека е, но Цвети се е научила на това. Тя поддържа този процес. Безкрайно сме щастливи, че се свързахме с Света на Мария, така че сега вече работим. Надявам се и други хора да дойдат и да имат възможност да опитат наистина от есенцията на хотелиерството, защото каквото и да се случва по света, хората ще пътуват и разбира се, ще има нужда от хора, които пък да доставят това удоволствие. Много се радвам за възможността, която хотела дава на хора като Светла да работят, да са сред други хора, работещи, по този начин се развиват. За Светла мога да кажа също, че тя е един първо добър човек и второ добър работник. Даже самостоятелно си работи. Аз си оставам и изцяло разчитам на нея за една от кухните в хотела. Един цял етаж, абсолютно изцяло разчитам на нейната подкрепа. Тя работи по 4 часа, 2 пъти седмично идва, сряда и петък, от 9 до 1 и ни помага, измива посуда, подрежда и освен това почиства. Каквото и покаже, и много е съвестна във всичко, което прави. Смея да твърда, че в хотелиерството почти всички хотели от 5-звездния ранг работят по такъв тип програми. Разбира се, частично, някъде повече, някъде по-малко, но препоръчвам на целия бизнес, малък, среден, голям, нека да работи с тези хора, защото усещането да направиш един човек щастлив и да сбъднеш мечтата му, тъй като Светла сподели преди това, че това е било мечтата и да работи в хотел, наистина е невероятно. Няма друго такова удовлетворение. С Боби се запознахме, когато той дойде да чисти за пръв път. Боби понякога е сам, понякога е с работник, социален работник от центъра. Доволни сме, не го усещаме кога идва, кога тръгват, кога си свършат работата. Инструкциите, които са дадени, ги спазва, няма оплаквания от съседите. Не мога точно да преценя колко време му отнеме, като цяло се оправя. Сега това не е работа, която е до точен час, така че идва в деня, когато трябва да дойде, върши работа, която трябва да върши. За нас това е важно. С съседите, като съм обявил, че има нов човек, който да чисти, какво е състоянието и каква е причината за това нещо, не е имало възражения, както не е имало възражения и заплащане. Боби е винаги добронамерен и весел. Приемам го и на мен това ми харесва, че той е винаги весел. Стигнахме до тук благодарение на Фондация Светът на Мария. Те дойдоха, наши партньори са от години и правиме много неща. Годините сме се борили да променяме законодателството, но сега е хубаво, че се бориме заедно за това на практика нещата да се случват. Мога да кажа с абсолютно абсолютно откровено и честно, Надето е един от най-ценните кадри в екипа. Ще кажа защо. Тя е много стрикна, много прецизна, никога не се оплаква.
Надето си работи тук в къщата, но нашият офис е на горният етаж. И когато тя е на смяна, аз лично винаги очаквам нейното идване, тъй като тя така, всеки път, когато е тук, се качва горе в нашият офис, отваря вратата при всеки и казва здравейте, добър ден. И ние, Наде, здравей, какво правиш, как си? Тя добре съм и ни разказва нещо така. И понякога идва, предлага ни кафе, вода, да разнообрази атмосферата и определено това е момента, в който малко се откъсваме от дълбокия фокус върху работата и самите ние се разведряваме. Енергията, с която идва един такъв човек в офиса, е нещо много зареждащо, много слънчево. И по отношение на страховете на работодателите, аз също това бих го казала, че те могат да имат максималното доверие на един човек с интелектуално затруднение, че ще си свърши добре работата. И особено когато има и подкрепата на организация като Светът на Мария. Те всъщност правиха анализ на нейните проблеми и на нашите трудности и се опитваха да дават решение на всяко едно от тези предизвикателства, така да ги кажем, и доста мотивирано, последователно и надграждащо. Аз насърчавам работодателите да бъдат отворени, да пробват такъв тип партньорства и виждам големи ползи за нас. Смятам, че можем да погледнем на всяко едно такова партньорство с едни топли очи към това и ни обогатява нас самите. Абсолютно имам доверие на Вяра. Сега вече е наясно с всяка една стъпка, бързо започва веднага работния процес, справя се, ние очакваме винаги с голямо нетърпение, защото за нас това е огромна, голяма помощ. И в този момент, особено когато сега сме натоварени с много групи, тя поема един товар от нас. Ако има нещо неясно, тя самата пита или изчаква, което е важно, защото има специфики при почистването също с какви препарати. Вписва се по съвсем естествен начин. Тя идва сутрин за оперативка, изслушва какво предстои в деня, също така знае точните дейности, които й предстоят. Тя върши дейност, за която ние в сегашната ситуация нямаме време, принципно ние я вършим, или други доброволци, но през седмицата нямаме доброволци и тя поема този важен ангажимент. Аз сутрин и казвам, Вяра, имаш тези маси да почистиш, също Open Art, където тя почиства и след това ние сме готови да отворим за посетители. Вили е при нас горе-долу вече, не знам колко стана Вили. 4 години може би. Работното й време идва сутрин в 8 часа до 12:30. 4 часа, плюс половин час почивка, разбира се. Поддържа миялно и вече като тук няма работа, отзад разни заготовки, като има, помага на закуска. Как се разбираме, Вили? Добре? Или не добре? Да. Добре. Много добре. Много добре. И работата ти харесва? Да. Всичко е наред? Да. Като има работа, работим. Като сме почивка вънка, пием кафе и чегуваме се и така. В смисъл, нормалните неща. Аз лично не го усещам като компромис. Тя се справя както всеки един друг. Като се даде една задача, дали ще свърша аз или тя, относно подготовката на хранителни продукти, на ястия, примерно да се казва и се трябва да се обелят, да кажем, 5 кг лук, дали аз ще го обеля и тя, крайният резултат е един и същ. Няма хора, няма качествени, стойностни, такива, които са отдадени на работата. Аз ви казвам, че има. Има. Вземете точно от тази група хора, които искат да работят и по някаква причина, защото сме казали, че те са от уязвима група или хора с увреждания, ние сме казали, те не могат. Напротив, те са най-добрите служители. Аз по-добри служители от тези мога да ви кажа, че не съм срещала. Точно заради това, заради желанието им да учат, заради лоялността, честността и искреността.
Проекта "Мога да работя", който е подкрепен от фонд "Активни граждани", ни помогна да структурираме едни усилия, които вече имахме по посока на трудовата реализация на хора с интелектуални затруднения. По новия закон за социалните услуги и неговия правилник вече има изведена социална услуга "Подкрепа за трудови умения", развиване на трудови умения. И този проект има, една от целите му е да подпомогне и администрацията, и държавата, и всички услуги да започнат да си представят и да структурират как тази услуга за реализиране на трудови умения да бъде формирана. Тази кухня беше създадена в сътрудничество с Столична община. Помещението, в което се намираме, е собственост на Столична община и то ни беше прехвърлено за безвъзмездно ползване за период от 10 години. Това място е един пример за това как може да функционира публично-частното партньорство. Фонд "Социална закрила" към Министерство на труда и социалната политика пое тази част от ремонта като финансиране, която е свързана с средата за достъпност, което за нас беше огромна помощ. А сега, след като приключихме с строителните дейности, отново фонд "Социална закрила" ще ни подкрепи с закупуване на част от оборудването. Така че мисля, че това място може да бъде един иновативен пример за това как взаимодействат държавата и неправителствените организации, общината, Столична община и неправителствените организации, за това заедно да променяме средата и живота на хората, които са в нужда. Действително ние правим обучения, отворени врати и по всякакъв начин популяризираме модела ни на работа, така че и други организации да започнат да го прилагат. Преди да започне да посещава центърът, беше доста по-хаотичен, неподреден и не справящ се сам. Значи той разчиташе 80% на помощ от страна на близките си мен и останалите членове на семейството. Тук те се обучават да бъдат самостоятелни, да имат различни умения. Тя цялата седмица е структурирана, знае в кои дни отива в центъра, в кои дни има трудова практика. Сега като се срещнем с хора, които не са я виждали отдавна, винаги първата е работа да каже: аз вече работя. Тя някакси гледа модела на сестра си, на брат си. И понеже те почнаха да работят едновременно и виждам как, потенциалът е различен, работата е различна, обаче реакцията и на двете е абсолютно идентична. И двете горят в работата си, как ще се представят, да не закъснеят, да дадат най-доброто от себе си. Абсолютно идентично преживяване. Наскоро имахме спречкване с него, защото той толкова си е повярвал и толкова си мисли, че ще ходим на такава работа цял живот. Той наистина се чувства щастлив и като че ли всичко това, което прави, го прави с удоволствие. Доставя му радост. Просто не е така само присъствие. Усеща се щастлив. В момента той е много отворен за промените и ги приема ги съвсем спокойно. Може би, предполагам, защото той си има в момента цел и си вижда живота подреден по някакъв начин за в бъдеще. Как така? Кой ще го спре от работа? Това не може да се случи. Той толкова много се старае, че няма как да се получи да го спрат от работа. Представете ли си какво означава да станеш сутрин и да няма какво да правиш? Представете си, този център го нямаше. Представете си, Антонио не беше приет в този център. Какво правиме? На 27 години човек, иначе физически абсолютно здрав. Цял ден седи вкъщи. Какво щяхме да правим ние? Къде щях за реализация нещо да прави, с нещо да е зает? Той би могъл да работи абсолютно като всеки здрав човек и да изкарва сам прехраната си, без да разчита на помощи за роднини, държава, приятели и така нататък. Тя перспективата трябва да бъде такава, да напуснат центъра, те да си придобият
ако е възможно реална работа, то дори в практически аспекти, ако имат една година реален трудов стаж 8 часов или ако е 4 часов 2 години, тогава им се променя и вида пенсия и се увеличава значително. Със сигурност може да се открие какво може да прави някой човек, за да бъде полезен на обществото и на себе си. Фондацията и центъра са като част от нашето семейство някъде там, в друг квартал, защото те са наши помощници. И ние вече не сънуваме лоши сънища. Казвам се Даниел Руменов Йончев, на 31 години от град София. Посещавам дневния център вече от 7 година. Вече от 7 година запознах се с много приятни хора в дневния център. И ни е много приятно да ходим там, защото ни учат на различни умения. Аз се казвам Александра Любомирова Маринова, на 25 години и съм от град София, съм родена. И хода в дневния център. Тук ходя и чистя и в още един офис ходя и чистя. Ами, за сега добре се справям с шредирането на хартия, просто в началото ми беше малко трудно, ама лека по лека свикнах. Като отида в сряда, гладя тениски, изгладя половин тениски дрехи и гладих. И след това в другото време чистя дневния център, прахосмокачка, моп, санитарни помещения и така нататък. Значи в селото имахме едно такова събиране за градинарство, на което се включихме всичките клиенти и част от екипа на дневния център. Мога да правя значки, бях направила веднъж 50 за 3 сесии. Браво. И във фартата ли ето ходиш там, дето пишат правят? Да, и във фарта съм била и съм низала и венци такива. И тук съдиха босилек и ригани чубрица от другата страна и домат засадих даже. Трябва да съм с някой от екипа на дневния център, за да може той да е с мен и за да мога, когато съм с него, за да мога да усвоя поетапно, да усвоя нещата. Обичаш да работиш? Да, обичам. Защото аз мога да работя. Аз мога да работя.